здравейте хора! Мен ми се искаше да разкажа колко бързо ми се струва, че софтуни се развива. Защото аз се спомням кога софтуни открият преди 2 години, там 2014-2 години и нещо. И тогава беше, нали, една малка организация или фирма, не знам как да го нарека. С има няма 5 човека, нали, които се опитваха да измислят бизнес модел, да измислят курсове, да измислят как да ги асоциират тези неща с дипломи и прочее. И аз тогава всъщност водих една-две лекции, един-два семинара и, нали, всичко беше интересно, беше всичко. Хората бяха много надъхани, които идваха на тия семинари. Водил съм и курсове през тия 2 години, нали, един-два пъти някои лекции. И това, което ме направи впечатление, че хората бяха наистина много надъхани, им беше интересно, нали, имаха желание да се учат. Но това, което наистина ми направи впечатление, последно като идвах, защото сега ми предстои да водя един курс, е колко много напред са отишли нещата. Смисъл, софтуерът като че се развива експоненциално. От 5 човека преди 2 години, 2 години и нещо, сега е някакъв голям екип, който даже не може да го преброя, нали, с PR активност, с курсове в многобройни градове, с всички те интересни инициативи, които правят. Те, че аз наистина съм, нали, изключително съм изненадан от това, което постигнах едно време, когато са ме питали хора, нали, за софтуерът, винаги съм казвал, че, нали, познавам Наков, но той тогава беше основният двигател на инициативата и Наков ще го направи както трябва, ако има, нали, възможността да се развие, ако намери тая възможност да се развие. И сега наистина ми се струва, че е успял да го направи както трябва. Разбира се, има много неща, които могат да се подобрят и много, много още инициативи, които могат да се направят, но определено това, което е постигнато до момента, е изненадващо и впечатляващо. И начинът, по който се водят лекциите и материалите, се подобряват. Аз съм виждал материали от преди 2 години и съм виждал материали сега как изглеждат за основните курсове, става въпрос. И наистина беше впечатляващо как екипа на софтуни се учи от това, което работи и от това, което не работи за студентите. Така че инициативата определено се развива бързо и виждам само хубави неща за напред.